И така, здравейте! Костася! Тук снимам с моят приятел, казва се Емре. И до мен е брат ми Иван Смешни 2005. Така. Аз вземах малко по-късно. Аз като гледам май имам да кажеш кое играем. Играем CSGO. Да, хубаво, че ти казах. Сега намерим моят приятел да го гледаме. Ей, го сме. Това е част това. Пъй, що ти е. Играем casual, не играем компетитив. Защото за първи епизод... Ва. Да, всички изменяха. Листите са жалки. Не, азик. Скоро. Азик скоро. Кой го казва джихадиста? Сега няма да убие, казвам ти. Той има много яко такова... Аз съм такова полицай, да знаете. Мира, не разбрах само едно нещо, дали ще правиш стрим? Ще стримвам, ама скоро не. Още не. Сигурно... Днес сме 2 април, може да стримвам някъде 4-5 април. Ако докача кличка до тогава. Абе на някакъв празник, бе. Дай на някакъв празник. Старал. Така ме убиха много гадно. Оле, това съм го оставил много малко кръв. 9 кръв съм го оставил. Дай да намерим тебе, да гледам. Що кампиш тука, бе? Взех асист. Ей, там долу има на втория ми, долу. Ей, там слез долу. Долу от терасата те го убиха, ме. Браво. Мариана Гранде е долу. Идвай един, знаеш. Идвай там терасата. Браво. Другия в апартамента и там в една къща, другата. А там? Те го убих. Айде, гаджа. So call me maybe. Чири-тук-чип. Аз няма да взема Оля се съм използвал. или пък ще взема. Ще спробвам да направя такова. Ninja Defuse. Аз си отивам пак на това място, басия. Отиде ли? Отиде ли там, бе? Отиде ли на твоето място, викам? Его там. Това ти ли си, бе, Саве Пето? Не. Мали, иначе да бягам. Тук ви останахте трима. Ще ти спукам танче. Те го убиха тук на това. Али, свържи. Чувам, че някой върви. Познай кой те уби? Чай си помисля. Аз знам кой беше. Джон Сина. Така ли, кажи ми, трябва да го убия. Нали ти казах Джон Сина? Ти малко трудно ще го убие. Колки числа? Това е проблема. Аркио.
Тум. Чу. Как от си мета бомбите тук? Ей, тук как ще взема един. Ще вземат те. Их, викам, че оня там вратата и не го видях от смолка. Тръгнах да го стрелям в последния момент. Нали ма бива, ако искаш повече? Ти някакъв той ще му казваш. Днеска съм нещо в много слаба форма. Може да снимаме и компетитив скоро. Да, как дигна 30 лева. Един щети лева. О, вече имам пари за АВП вече. Аз в последния момент много не играя в CSGO, игра повече играта Ark Survival Evolved, така знаете. Може и на нея да снимам. Не знам. Ще видя. Само ще качето не му играй. Той иначе играй на Майнкрафт, играй ако друго да играеш. Лега. Фак! Абе! То никой не мога да пази един и също, само ме убива. Бил е на много малко кръв. Никой не пази. Никой не иде с мен в апартамент. Смъл! Кой бе? Седи. Агорец. Агорец. Кой така агорец? Пак ще ги бием. Това ще се слаги. Няма да се вземат бомбата. Ги бахте смешници. Те ръжкатато, пък бомбата им е на втория мит. Малко сърба, мама. Извинявам се, направям Като ги гледаме ми става лошо. Не ми шликна лекарката. Той се ще умре. Дай, времето! Спасти мангала. Не псуе. Това беше много слаб, бе. Найс! Айс! Оля съм на последно място, бе. Найс, тим. Оле. Clash of Kings. Флаш, найс. Много фейк. Абе, Андрео играе ли? Ай, то на второ място. Ако ви харесват клиповете, натиснете subscribe бутона, харесвания, пишете коментари. Пишете също кой да играе. Иди след. Не го забравяйте това, ей! Това най-важно. След subscribe. Само това ме убива! Нали? Да! Един и същ само. Но по това, абонирайте се за този лядър. Не дейте, той просто не му играе, само Hero Zero играе и това е. Моля, той му пръсна гащите. Не играя Hero Zero, играя... Не ти бе, този лядър. Толиада. Просто вика. Просто ти играеш Hero Zero, а Гари това е. И Майнкрафт е. Ще умреш. Дай, удари му един хедшот, тегли го виждаш, главата му стърчи. Прасня ми си снайпера, го прасня там главата прозореца, бе. Оле. Не ли го видя, бе? Той беше зад мене, бе, о. Ама там имаше един друг, за какво не го уби на него? Бахтелото него. Защото не го видях. Не ти, бе. Ти си... не знам какво си. Ей, пасивен гъс. По-стилен гъс.
Миро, ай утре да играем в Майнкрафт. Да, ще имаме на Майнкрафт. Аз какво казах, одей, бе. Ще снимаш на Майнкрафт. Аз не снимам, да, ама... Просто не снимам. Това ми е тъп да снимам. Омага! Оле, това го снимах! Видя ли ме този? Го видях през смолка, го убих! What the fuck? Това ще го прата на Sparkles. Как се чу! Ще ми гръмних. Ай, може да снимам и на Happy Wheels. Не слайдс. Лоши на бето там са на малко. Не. Я съм. Оле! Къде ся? О, взимах. Да, и казвайте в коментарите на какво да снимам. Пром сдигал. А, да, е тук. Може да смълквате тук на бананата. Е така. Аз май не го фалих. Пробвам, сега ще видим как съм го фалих. Да, ето само трябва да го фалите. Да скочите и го фалите по-силно и... Али, флашкам се сам. И взеха, нали. Как мога да се взема в Б? Ето път ще го вля по-силно. Той път тъж майче ще излезе от мапа. Сега ще видим. Миро, някой път ще правиш ли някакъв стрим да играем с тях? Да. С хората да гледат. Майче, това е смока. Не, това е там. Абе, Да, ще правим стрим и ще играем с хората. А, да, аз не се представих. Истинското ми име е Мирослав. На 12 години съм.
И аз. И това беше от клипа. Чао! Харесвайте, сабскрайбвайте се, ако искате дизлайк. О, падна му са кутия. Коментирайте, чао. казвайте какво да играем. Ай, чао. И чао! Чао.